На 10 октомври започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Здравейте, уважаеми зрители! В началото нека видим по-важните събития накратко от днешния ден. Националният консултант по диализно лечение професор Евгений Възелов се запозна с работата на отделението по хемодиализа във Виденската болница Света Петка. Кохезионната политика на Европейския съюз в следващите години ще бъде насочена към изоставащите региони, стана ясно на информационна среща във Видин. Седмица на отворените врати в регионалната здравна инспекция по повод днешния Световен ден на психичното здраве. Аварията в водопречистващата станция на отделението по нефрология и хемодиализа на Видинската болница през миналата седмица предизвика широк обществен отзвук и отново заостри вниманието към проблемите в здравеопазването. По този повод Министерството на здравеопазването разпореди проверка. В тази връзка в лечебното заведение днес пристигна националният консултант по диализно лечение професор доктор Евгений Възелов. След като проблемът в отделението по нефрология и хемодиализа е преодолян, изпълнителният директор на многопрофилната болница за активно лечение Света Петка, доктор Цветан Василев, обобщи ситуацията към момента. Искам да започна от там, от деня на аварията, като искам да кажа, че това беше един непредвидим за нас, ситуация непредвидима, един дефект, който не може да бъде предвиден и който беше отстранен само в рамките на около 2 часа. Тоест ние можеше да продължим да работим и в следващите дни, разбира се, без да работи този модул за умекотяване на водата. И това, ако не беше медийния шум, нямаше да навреди на състоянието на нашите пациенти за кратко време. Тук не говорим за провеждане на продължителна диализа с неумекотена вода, говорим за няколко дни. Но така или иначе това се случи, бяха направени внушения от медиите към обществото, че едва ли не това убива. Следствие на това, за съжаление, това е мой извод, но следствие на тези внушения един човек взе грешно решение да не се диализира и за съжаление почина. Техническият проблем е отстранен и не само този технически проблем е отстранен, подменени са всички филтри на водоочистващата система, т.е. направено нещо повече от отстраняване на този проблем, така че тя сега работи в напълно оптимални условия. Във връзка с случая в отделението по хемодиализа на болницата, Здравното ведомство разпореди проверка. По този повод днес във Видин бе на посещение националния консултант по диализно лечение професор доктор Евгений Възелов. Този технически проблем, който е възникнал, е на който беше дадено много широко медийно отразяване. Може би в крайна сметка ще се окаже благоприятен за ръководството на болницата, което да закупи нови апарати, а наличните апарати са в състояние да обслужват този контингент от 43 пациенти, които имат в момента. Системата, която е дефектирала по обективни и току-що изложени от изпълнителния директор причини, е също нова. Тя е от 2012 година и след ремонта, който се е наложил поради аварията, тя е напълно годна. Повече подробности по случая, включително позицията на районната здравна инспекция и районната здравноосигурителна каса във Видин, ще можете да видите в предаването «Актуално» веднага след емисията новини. Европейския съюз ще задели значителни средства за политиката на сближаване между държавите, така наречената кохезионна политика през следващия бюджетен период от 2021 до 2027 година. Бъдещата политика на сближаване е насочена към най-изоставащите региони в Съюза, обяви Мариела Савкова, управител на областния информационен център във Видин. Следващият дългосрочен бюджет, който влиза в сила на 1 януари 2021 година, ще бъде първият за Европейския съюз с 27 държави членки. Наречен е модерен бюджет на съюз, който закриля, предоставя възможности и защитава. Процесът, по който всъщност ще се приема новата рамка, трета за България, е по Лисабонския договор. Новият бюджет на Европейския съюз е малко по-висок от предишната рамка. 1 трилион 270
79. Една трета е бюджетът на кохезионната политика. Кои са основните предпоставки, които са залегнали всъщност в предложението на Европейската комисия за новия бюджет? Разбира се, напускането на Обединеното кралство от Европейския съюз. Той отваря не толкова голяма дупка от 12 милиарда годишно. Предвидените всъщност източници на финансиране не само компенсират този дефицит, но и увеличават общия обем на ресурса в част от приоритетите. Втори основен въпрос, който стои в основата на този бюджет, предвид на инструментите, които са планирани, е кризата с мигрантите, предизвикателствата пред сигурността на ЕС, изострен дебат в рамките на ЕС, което всъщност тепърва може би ще се проявява, и визията на председателя на Европейската комисия за бъдещето на Европейския съюз. Новата многогодишна финансова рамка за 2021-2027 година е с три политически приоритета. За единния пазар, иновации и цифрови технологии са заложени близо 188 милиарда евро. Кохезионна политика и ценности. Бюджета е 442 милиарда евро, което е което е повече от настоящия програмен период. Говорим за ниво Европейски съюз. И останалите бюджетни пера са свързани с приоритетите в новия бюджет. Това са сигурност и граници, политиката за добросъседство и света на добросъседство на Европейския съюз, европейска публична администрация, миграция и управление на границите, както и природните ресурси и околната среда, което е също много важен приоритет за устойчиво развитие на държавите членки. Пет основни цели ще стимулират инвестициите на Европейския съюз в периода 2021-2027. Това са по-интелигентна Европа, по-зелена безвъглеродна Европа, по-добре свързана Европа, по-социална Европа и Европа по-близо до гражданите. Видинските полицаи задържаха 32-годишен мъж от София, обявен за издирване в Шенгенската информационна система въз основа на Европейска заповед за арест, издадена от Румъния. Мъжът е бил задържан в понеделник с полицейска мярка за срок до 24 часа. На следващия ден окръжна прокуратура Видин е постановила мярка за неотклонение, задържане под стража, и мъжът е приведен в ареста на районна служба изпълнение на наказанията. За още един задържан мъж се съобщава в бюлетина на областната дирекция на МВР във Видин. Жител на село Горни Лом, причинил телесна повреда на свой роднина, е задържан с нощи с полицейска мярка за срок до 24 часа. Вчера към 19 часа в районното полицейско управление в Белоградчик е бил получен сигнал за сбиване и за пострадал човек в махалата на селото. Пристигналите незабавно на мястото служители на реда изяснили, че между роднини възникнала свада, при която 53-годишен мъж, използвайки остър предмет, е пробол 26-годишен. Екип на спешна помощ е транспортирал пострадалия до Видинската болница, където медиците са констатирали прободна рана в гръдната кухина. Мъжът е настанен за лечение в болничното заведение, без опасност за живота. Случаят е докладван в районната прокуратура в Белоградчик. Работата на разследващите продължава, образувано е и досъдебно производство. През тази учебна година в градското ученическо общежитие са настанени 70 деца от цялата област. През миналата година в Центъра за подкрепа на личностното развитие, както сега се нарича общежитието, бе подменена дограмата на всички прозорци, а тази година предстоят още ремонти. Запазва се тенденцията обаче броят на учениците да намалява. Допреди няколко години градското ученическо общежитие посрещаше новата учебна година с 170 ученици, разпределени и на 5-те етажа. Сега броят им драстично е спаднал до 70 деца, които не могат да запълнят дори 3 от етажите на сградата. Дълги години месечната такса бе 20 лева, а от 2017 вече е 25 лева. Голям процент от настанените ученици обаче са освободени от плащането на такса. Това са деца сираци, деца, чието родители са с ТЕЛК, и деца на самотни майки, трето и следващо дете също освободени от такса. Така че тези социални групи, които наистина са затруднени, те по
този начин целоблагодетелствани не заплащат такса за общежитие. Но въпреки, че ние и особено такси усещат така в някои от сата липса и на средства за издръжка, това лечи и по техно състояние, по начин на разходване на средства тук. И най-вече в крайна сенца, когато почват да не искат пари да си пътуват, защото парите не достигат. На децата в затруднено финансово положение, както и за текущи ремонтни дейности, помагат персонала, местни фирми и общината. Последният по-голям ремонт в сградата на общежитието е на стойност 200 000 лева. Миналата година, когато бяха извършени така, по-сериозни ремонти, като подмяна на дограмата и по-точно прозорците на сградата, беше подменен водогрейния котел на отоплителната инсталация, подмени се единия бойлер с два нови бойлера по 500 литра. Беше извършен ремонт и на тавана, и на покрива. През тази година очакваме пак един сериозен ремонт от община Видин да подмени щранговете на отоплителната инсталация. Това са тези тръби, които минават, тъй като те ръждат отоплен участък, сезон, където се впочат и зимата ни създават проблеми. Очаквам, има плановано и монтирано видеонаблюдение на тези три етажа в фойето, вън на сградата, което пак за тая година е планувано в капиталовите разходи. Михаил Николов допълва, че стаите в общежитието също са за ремонт, тъй като обзавеждането е на около 30 години. Хладилници, телевизори, всичко е така доста старо. Знаете технологиите как напредват, ние фактически това отношение сме доста така поизостални технологично. При условие, че и компютрите ни са доста така трудни за манипулация, защото и те са на години. Има нужда от подмяна и на обзавеждане, и на техника. Но ние се опитваме с наши усилия да правим ремонти всяка година, тъй като условията за настаняване на ученици трябва да бъдат прилични. Освен ученици от областта, в градското общежитие отсядат и студенти от филиала на Русенския университет Ангел Кънчев. Идеята е целият първи етаж от сградата да бъде ремонтиран и да се предостави за ползване на студенти от други области. Таксата за нощувка на един студент е 5 лева. Подмяна на цветните фигури в парковете и градините, почистване от паднали листа, окастряне на дървета по молба на граждани. Това са основните дейности на фирмата по озеленяване през есенния сезон. Те се извършват планово и регулярно, сподели управителят на фирмата Даниела Димитрова пред камерата на телевизия Видин. Основните дейности, които се извършват есента, е смяна на цветните фигури и започваме да почистваме парковете от падналата шума. Успоредно с това в момента продължаваме резидбите по молби на граждани. Понеже есента се очертава да е суха, все още се полива. И това, което предстои, е може би засаждане на определен брой дървета и храсти, които трябва да се уточнят вече с община Види. Немалко граждани подават молби за окастряне на дървета. Както винаги, молби има много. Някои от тях се уважават от комисиите, които разглеждат, други не, но по принцип повечето са основателни. И хората трябва да имат търпение, защото наистина дърветата във Видин са много, молбите са също толкова много и просто се върви по един план, т.е. който по-рано е подал заявлението или молбата, първо на него се работи, така че колкото и да не искаме, се налага някакво изчакване, затова апелирам да имат търпение. Щом е получено това, значи ще се изпълни. 10 октомври е обявен за Световен ден на психичното здраве. Той се отбелязва за първи път през 1992 година, стартирайки като годишна проява на Световната федерация за психично здраве. По повод Деня на психичното здраве, в Регионалната здравна инспекция във Видин се провежда седмица на отворените врати. Ето и подробностите. Психичното здраве не е просто отсъствие на психична болест. То е особен вид душевно благополучие, равновесие и комфорт, което прави човека максимално работоспособен, удовлетворен от себе си и от това, което върши.
Световния ден на психичното здраве цели да насочи вниманието на обществото към психичните проблеми и да предизвика обществени дискусии, свързани с превенцията и с лечението на психичните заболявания. Целта на отбелязването на 10 октомври, Световен ден на психичното здраве, е да се обърне внимание на превенцията на психичните заболявания. Той цели и по-скоро е насочен към всички възрастови групи, най-вече към уязвимите групи. Това са хора в трудоспособна възраст, както и през периода на пубертета, защото стреса се отразява на абсолютно всички възрастови групи, като функционира и се развива по различен начин и преминава през различни етапи. Според експертни оценки, значителна част от населението страда от психически разстройства, предизвикани от остър или хроничен стрес, придобиваш мащаби на епидемии и представляваш основен социален проблем в съвременното общество. Основна причина за появата на психични разстройства е стресът в ежедневието и особеностите на начина на живот. Първият и основен съвет е да споделят. Да споделят с приятели, с роднини, разбира се, децата през периода на пубертета на първо място трябва да се научат да споделят с родителите си, след това с връстниците си и разбира се да потърсят, ако проблема не може да се разреши на семейно ниво, така да се каже, да се потърси намесата и помощта на специалист-психолог. По повод Световния ден на психичното здраве, Видинската регионална здравна инспекция подема и конкретна инициатива. РЗИ Видин организира седмица на отворените врати. Тя започна да тече от 8-ми ден понеделник, ще приключи на 12-ти в петък. Всеки работен ден в рамките на работното време, всеки желаещ, който има нужда от подкрепа, консултация и даже един обикновен съвет е да заповяда. Консултациите са безплатни и анонимни. А посланието, което оставя след себе си днешния ден е: нека заедно се погрижим за нашето психично здраве. В следващия репортаж ще ви разкажем за двама амбициозни млади хора – Лора и Димитър. 23-годишната Лора е вокален педагог, а Димитър на 26 години е хореограф. Двамата се запознават като студенти в Югозападния университет Неофит Рилски в Благоевград и така пътищата им се пресичат. Макар че не е родом от Видин, Димитър идва в нашия град, воден от любовта си към Лора и от общата им мечта – създаването на фолклорен ансамбъл. Двамата вече са сгодени, а общата им мечта също вече е факт. История като в приказките, разказват Адриана Петрова и операторът Пламен Тодоров. Нали ти рекох, Тодоро, Тодоро, правня е сгоро. Това са Лора и Димитър, двама млади хора, чието пътища се пресичат на сцената на Югозападния университет в Благоевград. Лора е от Видин, а средното си образование завършва в училището по изкуства. Димитър е родом от Казанлък. Това, което първоначално ги обединява, е любовта към народните песни и танци, а след това и любовта помежду им, която пламва по време на репетиция преди предстоящ концерт. Ма господин по танци Цветан Цочев ме насочи да започна висшето образование в Югозападния университет Неофит Рилски. Там завършвам хореография, запознавам се и с моята съпруга, Лори на сцената съвсем случайно на един от концертите на състава от Юзо Благоевград и така се озовавам тук. Аз просто я видях и то и се случи. Преди концерта имахме репетиция. Те имаха танц преди моето пеене. Ние се разминахме на сцената. При моето влизане на сцената и неговото излизане просто се срещнахме и се влюбихме. След като завършват висшето си образование, Лора и Димитър идват да живеят във Видин, а любовта помежду им ражда и тяхната обща мечта – създаването на фолклорен ансамбъл. Всичко стана много бързо.
Ние дойдохме, започнахме работа първо в ансамбъла, оттам се развиха други дейности, имаме в читалището в Брегово работиме и съвсем случайно попаднахме и в това читалище. Истината е, че това нямаше как да се случи, ако не беше поканата на секретаря на читалище Цвят, на Любомир Илиев. Той ни покани и ние се съгласихме. Допира работила съм само с възрастни хора, докато не получих покана от читалище Цвят. Преживяването е... Не мога, уникално е да танцуваш с твоите възпитаници на една сцена, защото ние танцуваме и пеем заедно с тях на сцената. Така Лора и Димитър застават начело на съществуващия фолклорен танцов ансамбъл Цвят, вече преименуван като фолклорен ансамбъл. Сега двамата предават знанията и уменията си в областта на песните и танците на десетки видински деца. Аз не наблягам на фолклорна област. Аз държа моите деца да знаят песни, отколкото се може повече фолклорни области на България. Искам да намерят красотата във всяка една от тях. Предимно залагам на северняшки фолклор, нали, от базата на фолклорните хора. Обработвам ги композиционно и работим изцяло танци, като и по време на репетицията учим някое хорце. Само след ден фолклорен ансамбъл Цвят заминава за участие в международен юбилеен фестивал в румънския град Турну-Северин. В Румъния ще покажем песни от няколко фолклорни области, автентични песни и обработен фолклор. Ще покажем шопски двуглас, ще покажем тракийски песни и северняшки песни, разбира се, защото ние се намираме в този край. Изненадата на целия концерт ще бъде, надявам се да изненада ансамбъл Цвят заедно с певиците. Ще изненадат румънската публика, като ще направят обичаят перина. Той е влашки обичай и се пее на влашки. Освен фолклорния ансамбъл Цвят, Лора и Димитър ръководят и ансамбъл Тимук и фолклорен клуб в град Брегово. Лора е народна певица и в ансамбъла за народни песни и танци Дунав, а същевременно продължава да е част и от ансамбъла на Югозападния университет. Нали ти рекох Тудоро, Тудоро правня е сгоро, не дей минава край нази, с тия стомни шарени, че щом ти видим очите, мене ми текат сълзите. Ръка за ръка, както в личния живот, така и в професионалното поприще, Лора и Димитър сбъдват общата си мечта. Нашата мечта беше една от мечтите ни да си създадем наш ансамбъл, който да сме ръководители двамата, който се избъдна благодарение на читалище Цвят. Аз не искам нито повече, нито по-малко. Аз искам всичко това така, както ми се е подредил живота. Доволна съм. Харесва ми да се занимавам с деца. Харесва ми това, което правя. Харесва ми работата в ансамбъл Дунав. Харесва ми и се чувствам удовлетворена от това, което сме постигнали. Младите артисти отварят сърцата си за всички видинчани, които искат да се докоснат до разнообразието на българския фолклор. Всеки вторник и четвъртък от 19 часа в сградата на читалище Цвят. Пианистът Сава Вутов ще е гост на утрешния концерт на Видинската симфониета. В програмата са включени класически произведения на Бетовен, Шуберт и Шуман, а музикантите ще свирят под диригентската палка на Майкъл Розенсвейк. Пореден път симфонията Видин ще изнесе концерт с класическа програма, в която са включени
Егмонт, овертюра Егмонт на Бетовен, Шуман пиано, концерт за пиано и Шуберт, симфония номер 8, позната като недовършена. Диригент е Майкъл Розенцвейк, солист е Сава Вутов, един изключително талантлив млад наш пианист, носител на международни отличия, лауреат на международни национални конкурси, който е студент на професор Борислава Танева. Към любителите на класическата музика, четвъртък, 19 часа, зала Филхармония. Заповядайте. Изложба под наслов «Благодетелите на Видин, избрани за почетни граждани през периода 1886-1945 година» ще бъде открита утре в 10.30 часа в залата на Общинския съвет. Тя е посветена на Деня на Българската община – 12 октомври. Експозицията е със съдействието на Регионалния исторически музей и на Държавен архив – Видин. Новата състезателна година за клуба по тенис на маса Бдинци 2000 стартира с участие в първи етап на Млад олимпиец в Горна Оряховица. При 15-годишните състезателят Емил Ванков стана седми. Заради липсата на финанси тази година клубът няма да има участие в А-група жени. Повече за представянето на младите тенисисти вижте. Явих се на първи етап от първия турнир от държавните първенства. Те са два етапа. На първият етап, който влезе първите 14, отида на следващия. Първият етап беше за Северна България. Аз класирах на седмо място. Отпаднах на четвърт финал от шампиона Димитър Стефанов. Автоматически с Цветомир Бенов се класираха за втория етап, който ще бъде в Варна. С малките бях в Варна, 12-годишните също първи етап млад олимпиец. На седмо място аз се класирах, не беше трудно, имаше някои трудности, но ги преодолях. Победил съм трима човека, един съм го победил в игра, а пък двама са се били отказали. Оплашиха се от тях. Да, оплашили са се. Ама съм играл добре. От 64 деца, някъде там, съм стигнал на 29-то място. И двамата ми влезаха в основната схема. Александър стана 29-ти, направи една победа, една загуба и затова така малко се изтеглихме назад. Имаше вероятност да бъде още по-напред, но той е все още нов състезател. Няма ги турнирите, няма е рутината. Но се надявам и на 9 годинки. Той ми е на 9, Преслав ми е на 10, пък играят възрастова група до 12. До края на календарната година тенисистите трябва да ходят още 3 пъти във Варна. На 27 и 28 октомври състезания ще имат 18-годишните. Сега ми предстои пътуване отново до Варна,
с 18 годишните. Там се надявам също да имам добро класиране. Тръгвам с 5 деца. Ще пътуваме с влака. Пак ще се прибереме. 12-13 часа път. Сега се прибрахме сутринта, върнахме се с нощния влак, защото нямаше как да хванеме дневния, който тръгва 11 без 15 от Варна. Просто нямаше как да го хванем. Имахме срещи, още два кръга трябваше да извъртат децата. И така, предполагам, че сега във Варна пак по същия начин ще се прибереме с нощния. Това е доста уморително. То е убийствено. Убийствено е, като си имат предвид и в какво състояние ни е БДЖ-то. На 10 и 11 ноември Преслав и Александър ще участват във втория етап на Млад олимпиец в Панагюрище. На същата дата съм и домакин на В-група мъже тук. Така че, по всяка вероятност, аз ще тръгна с малките в Панагюрище, а пък помощник треньора ще остане да проведе В-групата мъже. Следващото ми е на 17-18 в Варна отново, с 15 годишните, тези, които Цветомир Бенов и Емил Ванков се класираха. И след това отново съм домакин на В-група мъже. Това съм доволна, че ми дадоха тези две домакинства. Те щяха да ми дадат и А-група жени домакинство, но аз като се отказах, вече ми отпадна това домакинство. Въпреки че миналата година тенисистките на Бдинци 2000 станаха сребърни медалистки, поради липса на финанси тази година те няма да участват в състезания. Ана Василева ще ми кандидатства медицина, много е тежко, много уроци допълнителни. Ивета Танасова мисли да заминава за Германия, също много тежка подготовка има и не исках да притискам до такава степен децата и родителите, защото в един момент, когато никой не е заинтересован за клуба, не ни считат за нищо, а в същото време да носят на гърба си Видин, мисля, че не е колегиално спрямо самите деца. Изнемогваме, нямаме спонсори, ние сме такъв спорт, че при нас спонсорството е лукс. В големите градове, да, имат по един-два спонсори, им е по-леко, но при нас не е. Общината не ни зачита. Докато самите състезатели не се откажат. Да, докато могат родителите на състезателите. И в следващия момент, когато един родител няма финансова възможност да прати детето си на състезание, то само се отказва. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. Националният консултант по диализно лечение професор Евгений Възелов се запозна с работата на отделението по хемодиализа във Виженската болница Света Петка. Кохезионната политика на Европейския съюз в следващите години ще бъде насочена към изоставащите региони, стана ясно на информационна среща във Видин. Седмица на отворените врати в регионалната здравна инспекция по повод днешния Световен ден на психичното здраве. Така видяхме новините в сряда, 10 октомври. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. Не пропускайте предаването Актуално, което започва след броени минути. От дежурният екип на емисия новини от мен Кръстимира Кръстева. Хубава вечер! През нощта времето ще бъде ясно и почти тихо. Минималните температури ще са между 7 и 12 градуса. Сутринта в низините, котловините и около водните басейни ще се образува мъгла или ниска слоеста облачност. През деня облачността ще е по-често значителна. Ще духа слаб североизточен вятър. Максимални температури между 19 и 24 градуса.